Здравей, добре дошъл в това ново видео. Казвам се Климон Болосуков и всяка седмица правя видеа за български фолклор и не само. Днес продължавам видеото от миналата седмица покрай български фолклорни етнографски области. Искам тук да споделя нещо, което досега не съм споделил с много хора. Откакто играя български народни танци, когато се запознавам с българин или българка, особено като живеех във Франция, винаги оглеждах как е тялото и дали тялото му отговаря на това, което си представям като фолклорна област. Например, ако един човек ми казва, че е от София, ще си каже, да, той или тя е висока, значи има високи крака, може да играе бързо, така. Ако един човек е от Добруджа, ще си каже, да, този човек, особено ако пък е по-нисък, ще си каже, да, нали фолклор е малко по-приседнал, така по-близо до земята. Не съм сигурен, че има научен труд с такъв материал, но винаги съм се опитал така да правя връзка между формата на тялото на даден човек и там откъдето е. Не знам дали има връзка, но определено това беше нещо, което правех редовно и което може би до някаква степен ми помогнало да науча повече за детайли, за белези на фолклорни области в България. Но не само, и така запомнях много полезно откъдето са хората, защото си казах, хубаво, Иван е от Петрич, така че може би играят повече такива хора, така че ето Иван от Петрич играе такива хора и дори горкия господин пред мен въобще да не е запален по български народни танци, все пак съм му залепил етикет и така най-добре си спомням откъде е той. Ако ме следваш във Фейсбук, може да си разбрал, че моята дипломна работа за бакалавър беше на Родопска етнографска област и съм правил няколко поста на приятни хора, с които се запознах покрай това изследване в Родопите и как хората са ми дали много интересни неща за ежедневие, за етнография, за стъпки, за хора, за песни, за музика, които до голяма степен са ми помогнали да си изградя представа какво е родопския фолклор. Покрай многобройните срещи, които проведох с тези хора в Родопите, които бяха хореографи, музиканти, етнографи, много са ми помогнали да разбера повече каква е душата на родопчанката и на родопчанина, и това до голяма степен допринесе за успеха на моята дипломна работа. Разбира се, както можеш да го знаеш, ако си малко запознат с български фолклор, в Родопите има малко хора, т.е. малко разнообразие в стъпките, има прекрасни песни, страхотна музика, инструменти, това е факт. Но благодарение на тези срещи успях да се градя такава хубава представа за Родопите, че успях аз да си измисля стъпки, които да запазват стила на областта, но разбира се, в академията искат от нас да разпознаме какво е автентичното в български фолклор, но така искат като творци да можем да измислим различни стъпки, които така могат да запазват стил и характер на дадена област. За Добруджанска етнографска област искам да връщам лентата 14 години назад, още в Дижон, когато за първи път станах гид на един фолклорен ансамбъл по време на известния Дижонски фестивал. Ако искаш да разбереш какво е този фестивал в Дижон, ще пусна линк долу към първото ми видео. Лятото 2007 година бях в Дижон и бях се заявил като кандидат да съм гид за фолклорна група. И за моето голямо щастие, като първи път гид в Дижонския фестивал, ми се падна българска група. Те бяха от Силистра, една страхотна група от младежи и по-малко млади младежи и бяха просто страхотен колектив. Цялата седмица обикаляхме малки градове около Дижон, за да посещаваме разни старчески домове, училища и даже сцени, за да изнасят концерти. Те имаха много богата програма, особено с добруджански фолклор, и тогава не ми беше първи сблъсък с добруджански хора, но и беше за първи път толкова задълбочен досег до това какво е добруджански фолклор. Много ми допаднаха носиите, песните, музиката, самите стъпки на хората бяха много интересни, особено пък вечерта, докато имах допълнителни часове да ми научат как се пие кайсиева ракия, за които имам още много приятни спомени. Получавах допълнителни уроци по вицове, по песни и разбира се по хора. Разбира се, цялата седмица се оглеждах в тях, в телата им да разбера дали моята теория за морфо-фолклорна наука може да
се одобри, да се подобри, дали има някакво основание. Не намерих нищо получливо, защото бяха високи, слаби, с всякакви форми на тела, така че нищо не намерих. Последно, връзката ми с Тракийска етнографска област стана по-специална последните години. В Академията в Пловдив повечето от нашите преподаватели не са само преподаватели, те също играят в фолклорен ансамбъл Тракия. Както можеш да подозираш, ансамбъла играе особено много тракийски танци, но не само. Те играят всички етнографски области на България. Покрай моите учени в Пловдив, винаги съм се старал да взема билети, ако ансамбъл Тракия изнасяше концерт. Първо, защото е много интересно да видиш как твоите преподаватели омагьосват сцената. И второ, защото можех така да гледам на живо колко ми е богат тракийския репертуар. Точно така успях да разбера много повече за Тракийска етнографска област и въпреки, че бях играл тракийски танци преди това, покрай академията учих още по-интересни детайли към този фолклор. И вече тук може да си кажеш, ама Клемон ще си спори камъчета, коя му е любима етнографска област. Тук ще отговарям като френски дипломат. Всички области ми харесват. Не защото не искам да кажа какво не ми харесва, просто че има такова голямо богатство във всяка етнографска област, че ако избирам само една или само две, се лишавам от прекрасни неща от другите и затова може да има неща, които ми харесват повече в една или в другата, като песни, като музика, като постановки даже, които са известни, но една етнографска област да ми е любима над всички няма. В това видео си разбрал какво ми влече най-много във всички български етнографски области. Разбира се, откакто започнах да играя 2003 година, учих много повече неща и продължавам да уча все по-интересни неща за фолклорни области. И това е благодарение на новите думи, които уча всеки ден, откакто живея в България. Разбира се, откакто започнах да играя народни танци преди 18 години, трябваше да науча нови думи постоянно и особено откакто живея в България, защото трябва да се заразявам да се разбера с хората. Въпреки моето постоянно старание да говоря добре български език, има понякога все още думи, които не ми се отдават, които все се спъвам, когато ги говоря. Така че ако искаш да разбереш кои думи все още ми дават голям зор в български език в ежедневието си, абонирай се, включи известията и дам ти среща за другата седмица в следващото видео. Чао!